Здравейте, вие сте с BG Psychology. И тук е мястото, където ще си говорим за всичко от света на психологията и психотерапията в България. Днешната тема е огледалото и човешките отношения. Ще започнем с представата за себе си. Новороденото бебе няма представа за себе си и света. То не използва език. От своите родители то ще получи не само близост, емоции и грижа, но ще получи и първите си представи и ще вземе езика, на който да може да говори. Начинът, по който говорят родителите на бебето, започва да изгражда неговият собствен образ. Родителите говорят на детето за тялото му и детето започва да си създава образ за тялото. Това е твоето краче, това е твоето носле, това е твоята ръчичка. Детето вижда и чува това и започва да изгражда своята представа за тялото. Аз имам ръце, крака, нос и всичко останало. Родителите ще говорят за качествата на детето. Умно, красиво, ще коментират поведението му. Игриво, весело, буйно, спокойно. Всичко това стига до детето. То се вижда за първи път в думите на възрастните, като в огледало. Това му помага да изгражда образ за себе си и да може да каже един ден: това съм аз. Всичко това важи и за отношението на родителите към детето. Те може постоянно да са ангажирани с детето или пък да не му обръщат никакво внимание. Ако не получава внимание и неговите нужди не са зачетени, то може да изгради такава представа за себе си, че е някой, който не заслужава това внимание, грижа, подкрепа или пък от своя страна да пренебрегва останалите хора и техните нужди. Начинът, по който възрастните като огледало служат на детето за отразяване на неговия образ, е от голямо значение. Тази представа за себе си ние носим от детството си в зряла възраст и тя трудно подлежи на промени. Този образ, който имаме за себе си, влияе на нашия начин на мислене и на поведението ни. Това дали приемаме или не начина, по който ни виждат другите, зависи до голяма степен от този образ, който вече сме изградили за себе си. Аз съм борбен, аз съм най-добрият или аз съм боклук, от мен нищо не става. Виждаме себе си по определен начин и нашето поведение е насочено в посока да подкрепя този образ, който вече имаме за себе си. Възрастните обаче може да се видят вече и по друг начин. Те могат да кажат: не, това не съм аз, или вече не съм аз, или да се запитат: кой съм аз? И кой искам да бъда? Това позволява ние самите да бъдем огледало за себе си, да се самонаблюдаваме, да се разбираме и да избираме. Един друг аспект на човешките отношения, свързани с функцията на огледалото, е проекцията. Можем да прочетем в речника различни дефиниции за проекция, но аз имам предвид следната дефиниция. Операция, чрез която субектът изхвърля от себе си и локализира в другия човек или предмет качества, чувства, желания, дори обекти, които не разпознава или отказва да приеме в себе си. Какво означава това? Един известен цитат от Карл Юнг гласи, че това, което ни дразни от другите, може да ни доведе до разбирането на самите себе си.
Това означава, че другият отново е огледало, в което виждаме нещо от нас, което по някаква причина не харесваме. Ако за някой човек най-дразнещото нещо са мързеливите хора, а той самият вижда себе си като работлив, това показва, че има нещо, което той самият не може да разпознае у себе си. Може би има част от него, която не е чак толкова работлива, харесва почивките, лежерния живот и не обича ангажименти. Ако и двете са активни в нас, то ние имаме вътрешен конфликт. За да няма вътрешни противоречия у нас, ние често избираме само едната от двете страни на конфликта, а другата сякаш изчезва. Хоп и готово. Да, ама не. То си е нещо наше и не изчезва тук така. Впоследствие обаче ще се появи сякаш от другите хора около нас. Виждаме го там и ни прави много силно впечатление. Сякаш вече не е наше, а е характеристика на околните, но остава все така силно, пречещо и създаващо напрежение. Тази особена трансформация се нарича проекция и тя е част от нашето ежедневие. Ако обаче успеем да видим как другия отразява тези неща, които всъщност са вътре в нас, ще можем да поемем отговорност за тези неща. Можем да видим откъде идват и какво значат за нас. Можем да търсим собствените си решения как да се справим с тях. Това ще бъдат нашите въпроси и нашите отговори, които ще откриваме. Това дава възможност да опознаваме, да променяме и да развиваме себе си. По този начин ние приемаме себе си в своята цялост. Ако това видео ви е харесало, ако ви е било полезно, share, like, subscribe за последващи видеа по различни теми, свързани с психологията и психотерапията. Благодаря за внимание!